Аз съм High Voltage, съвсем нов БГ ютубър, който снима предимно на Minecraft Pocket Edition, но и на други неща. И сега ще дам пауза на клипа и ще се свържа с брат ми. Като за първи епизод. Добре, брауна те, аз после ще го правя. И сега, дами и господа, обмислях да правя мини-геймове, но сървъра клирва лагове и малко тъпостта и да. И добре, вече съм пред брат си. Тук има някакъв уидър. Я да ме да те чуят. Ето, тук има някакъв уидър, Leon Hard. Сега ще ви разведа из градчето. Коста, хора! Аз съм тук, виж ма, ей, къде си бя? Има паркур, его. Ехо! Има паркур. Скинчето ми е... Нямам скинче на таблета. Имаш те. Той си има Стивен. Имаш Стив, ето към някакви чекпоинчи и глупости. Ние да има знаки, ама преди това ги разведи. Добре, не дей много сериозно да се тържиш. Mine, моята мина. Това е моята мина, не твоята. Те всички са Там съм стигнал до бедрока. Това е някакви мини. Това ти глупости, аз тук го бях затапил с една туалетна. Стиваш плей. Кой става? Не! Извинете, дами и господа, ще трябва да пауза. Добре, дами и господа, извинете. Лагна по-скоро, да лагна. Или бъгна ми Wi-Fi, така да кажа. Бъгна ми Wi-Fi и се дисконектнах. Много прецакано стана, но нищо. Айтемите все пак още си в мен. Но живота, ето това са ми айтемите. Ето това е всичкото. Чакай, ще даме и така, да го видите. Вие може да си паузирате клипа и да ги разгледате по-подробно. Но не че ви е нужно. Чакай. Това не трябва да се вижда от зрителите. Тук ми искаш да копираме този Дидо и Хевън и да правим арабски ден. Обаче... То ми дължеше това, бе. Как съм ти дължал това? Не, че я знам. Това тук е една чешмичка да пием. Да, всички са. Зрителите може да кой не му си... вя ти, бе? И какво? Бай, какъв е на Дидо ти? Голям съм фен, наистина. Те сте в градки, Така се не да хвали. градки, не знаех къде да ги ползвам. Не да личаш на случай. И не да говориш като някакъв... Къде са? Ние не сме от село само. Хайде, отиваме в недъра да видим какво е построил, после ще му влезем в базата да видим какво там е построил. Да, не е нужно да кажеш на тези зрителите. Вау, колко огън има в недъра. Базикам се. What? Кой е това? Ам подаръка ти? Това прилича на среден пръст. Има чест. Това хубаво. Има чест. Нещата. Всичките. Ябълка, имам мутика, имам лиана, имам листа, имам клакс, имам броня, имам всичко, имам. Всичко имам, бате. Долния чест също имаш неща. Макар че той не ми е батено нищо. Чакай сега, кой е по-хубаво? Айде, той ще вземем Blast Protection. Така, защото в недъра много е полезно да имаш Blast Protection. Сега след малко ще пускам и чутките. Тук има кенев, в който си пикая. Човек, от чест имаш още неща. В този чест имам някакви неща. В моята печка също имаш неща. Такива неща имам. Така имам някакъв тук шлем. Вай. Тук ми е читнал някакъв шлем. Човек, в моята печка имаш неща. Имам лампа и много неща там, да. Каква печка си? В моята база имаш печка. Там имаш свои неща. Колец. Имаш, например. Тук има листо. Не, влиза. Бързо! Не знам, що не ми дава, не ми взима никакъв демидж. Ами ти взимаш, защото имаш броня. Не, то по принцип е, ако имаш броня, че го взима. Добре, сега ще дам... Не, всъщност няма какво да дам пауза. Да. Извинете тук за това, но нали. Да, чорапи, чакайте сега снимам клип. Как? Чакам къде едни такси. Добре, ама... Вече трябва да си сложим чорапи. Чорапи трябва да си сложим. Днеска в 11 часа пак ще излизаме да караме колело. Къде ще не... Абе и ти взимам.
Добре, извинете на паузата, която вие може би видяхте. Да, видяхте, защото аз не съм дал на пауза. Не знам защо. Ох, лаг! Лаг! Лагна ми тук. Еха, колко време гледате как тук седя нищо и пък си обувам чорапите. Юху! Аз съм тук, бие! Уаа, шпам! Това не дей се легаш, моля се. Седим бочи. Добре. Извинете, ако не се вижда. Там си имаш свои неща. Извинете, ако не се вижда, но Да. може би се вижда. Ти отивай взима неща с печката и също ти бунгай. Окей, обаче само надей да се легаш, моля се, аз пирунгай. Ей така по-лесно. Кой що много обича руските? Много обичам. Пък ме им приличат на да не казвам на какво. Да. Аз се сетим какво, ама вие това Не, и те силно се сетим. Не бе, в горната печка. Аха, чакай да сме. Да сме. О, това и за първ път спира в това легло. Thanks, baby. Сега, да, в горната печка имаш неща. Добре, в горната печка има някакви неща, ако не сте чули. Тази ли? Не, брика ми. Да, това той. И кола ти. Да, то не е добре, преди колко време го бях сложил да се пече. Имах стак недър рак и го сложил да се пече. Аз чакам. Има недър брик! Ей! Добре, сега да си преобразуваме 57 недър брик в недър брик. Тук съм, чакай сега. Значи, добре мога да си направя кварц. Ето 14 недър брика. Така и така, добре. Ами, май тъкмо ми стигнаха недър бриковете. Да, тък ми стигнаха. Нищо. Читър. Добре. Това дърво билднал ли си го или така си? Сложил съм го. Къде си сега? Ето е по-лошо. Ами тук да разгледам телефон. Да разгледам и тук и това, де трябва да ти правя чорапите. Аха, да го сетих съм. Окей, браво на него. И сега, което на нас, че зрителите не знаят. И тук има някакви паркори и глупости. Добре, какво каже? Тук съм. Нищо не ти става, нали? Да, нищо. Слабо. Ти нещо си читнал пак по света, ама нищо. И как ти използвам бронята? Поне е добре читнато. Някакъв читър. Защо? Брат ми е читър, защо? Да, и тук. И сега какво остане да ви покажа? Нищо, май. Добре. Мисля, че това ще е моят пръв епизод. Първият епизод на най-новия ютубър в България. Може да има по-нови от мен, но за този ден аз съм най-новия. Пък и мой... Всъщност... Да. За тази секунда, за този миг сигурно няма някой нов ютубър, но може и да има сега какво. Тук на бутончето. И това беше от мен High Voltage. Довиждане, приятели. Не, чакай, той иска нещо. Не. Какво искаш сега? Изчакай малко тук High Voltage. Какво пак бе? Так ме вчера да спорът ми пойде се радвам на живота. Така. Кой искаш пак? Чай са малко, е малко работа да получи. Това, време ти иди покажи на зрителите. Какво да ми показвам? Разни неща. Чай всичко се ми показва. Добре, тогава после разходи. Ами добре. Между другото, тук имах един мост, бях построил, обаче някой го е разрушил. Някой ми е разрушил безценния мост. Виж тук красив. Ето тук. Някакъв висящ. Да, нещо. Да не ме интересува. Сега мисля, че се намерих местенце, където ще ми е базата. Понеже имаме недър портал, тя ще е от кварц. Аз в принцип не си струва къщите от кварц на Minecraft Survival. Сега си го предимно дърво, но това ще е специално. Спешално. Какво става? Мен ли вяпаш? Не, ще се кача догоре, където ще ми е... Не! Вече съм кошмарен на паркури. Да, нищо. Значи, да, ще се кача горе, но
И там ще почна да строя база. Може... Чао. Че аз тук ще се качвам. Следващия клип, зрителите очакват да ти е готова базата, според мен. Сигурно, но както и да е, да. Както и да е. Много се случи една лопата. Тук сменяме един арабски ден. Че аз я бях взел. Да бе, лопата не ми трябва, това е лопата, мизерна лопата. Извинете, Не искам лопата, да кирка. кирка. Ама аз имам някаква на Efficiency 5. Бива си. Ето тук ще ми е базата. Вижте какво равно място. Аз съм си го заравнявал. О, мега якото е това. Чакай си го таковам. Човек, ти си забрави Вау! меч от мен. Това е супер якото място там. Мястото е тук. Там се нанесем. Изчай, искам ти дам нещо. Там се нанесем. Искам ти дам нещо, мой човек. Добре, обаче аз сега ще почвам базата пък. Ма къде си? Здрасти. Само ще почвам клоните на базата. Нали по-гледите. Сега не. О, има и джунгла наблизо. Вай, че як спам. Не, това не е джунгла. Объркал се. Добре. Дали ще успее да нацеля там? Чакай, бия. Знаех, че ще стане нещо подобно. Имам ти дам нещо, бия. Добре, не ми пука. Ще ми го дадеш, ама няма да е днеска. Няма да е пред погледа на зрителите ми. Би много хубаво. Добре, ама... Мен знаеш колко ми дреме. Че добре не стеш меч. Не ми трябва. Така. Много трудно ще се качвам на моите бази, защото съм кошмарен в паркурите, повярвайте. Сега на вас, ето пясък, не знам за какво седи в него. Вай, помислих една крава за тебе. Че да, ето ти имаш скина на Hypixel, пък Hypixel прилича на крава. Айде, качих са, ей! Вау, още едно такова от 200 човека. Това като каньон! Вай! Аз съм го виждал. Има там още и по нива там има айрон. Вай, колко е красиво това е. А не ли? Господи мили. Боже, това наистина е много красиво. Аз съм го виждал. Господи. Дай продавачо! Господи. О, чакай, хора, аз не ви показах едно нещо, чакай само това. Че е адски якото. Здрасти! Добре. Ето тук ще започвам базата, дори ще си направя така колоните, 4 блока нагоре. Мен са ми дребни базите по принцип. Следва, ето, къде се пада. Ето тук. 1, 2, 3, 4. Да, виж, тук му 4 левела. Ето тук една колона ще ударим. Така. После ще ви покажа и това. Обаче времето става доста дълго. Има трябва вече да приключвам. Не, няма още да приключвам, да ви покажа това, твоята, как се викаше, кръчмата. Кръчмата, да. 1, 2, където ти пиеш ракия по цял ден. Да, това го направих, ако дойде някой да влезе. Хайде готово. Добре, аз тъквам за това отивам. Значи, да, моето местенце е доста близо. Добре. Сега бързо трябва да отида. Знаете ли, ще ударя пауза на клипа и ще му отида до там. Да. Просто времето много дълго става. Вижте каква красива гледка, дами и господа. Чакай, ще си го снимам. Пак доста време се кара. Така, супер. И сега малко ще се изкача да видим продавача и клипа вече стана близо 15 минути. Казвам близо, иначе 14. И ще свърша, защото просто аз не обичам да правя дълги клипове. Бягай. Така. Вай. Какво си го направил, бе? Това е непроходимо. Ето, тук е кръчмата. Ето е кръчмата. Влизам, има един продавач, който го убих. Аз те ще убия. Убих продавача и добре. Това беше от мен, дами и господа. Довиждане!